Здравейте, господин Петров. Каква е настройката на отбора преди двубоя за Суперкупата срещу Черно море Тича? Здравейте, благодаря за поканата. Настроението в отбора е добро. А, Смятам, че сме готови да покажем по-добра игра от тази, която показахме в матча за квалификация на Шампионска лига и смятам, че ще спечелим Суперкупата. Вие сте шампиони на България два поредни сезона. Усещате ли допълнително напрежение да защитите статута си още от първия официален матч? Ми, Не мога да кажа, че има някакво напрежение, защото ние сме шампиони 2 години подред, обаче това е предимство. Отборът е стикован, познават се играчите. И смятам, че това може да е само наш плюс. В крайна сметка отбора на Варна е нов отбор, не е толкова добре сработен и смятам, че това ще послужи в наша посока. Смятате, че отбора на Черно море не е толкова сработен, защото имат прекалено много нови играчи ли? Да, със сигурност отбора е доста нов при тях. Според мен не са се напаснали още толкова добре. Докато при нас имаме три нови попълнения, които смятам, че доста добре пасват в нашия стил на игра. И смятам, че сме по-добри отбор със сигурност. Смятате ли, че този матч ще покаже кои ще са фаворитите за титлата през новия сезон? Не смятам. Това е един мач за Суперкупата. Доста е рано да се говори за фаворити за титлата. Сезонът е доста дълъг. Има и други силни отбори, освен нас и Варна, така че не смятам. Какво е усещането да бъдете част от отбор, който в последните години се превърна в доминант в българския баскетбол? Със сигурност, аз като по-млад играч гледам да се развивам всеки ден. Смятам, че това е най-добрата среда за развитие, защото съм заобиколен с много добри играчи. Наистина в отбора има голяма конкуренция и смятам, че това за мен е най-доброто, за да израствам. Какво искате феновете да видят от отбора в този матч и какво послание бихте им отправили преди важния матч за Суперкупата срещу Черно море? Аз се надявам да дойдат да ни подкрепят. Със сигурност ще видят отбор, който се бори за всяка топка, играе с голямо желание и енергия и вече смятам, че другото ще си дойде. И за края на нашия разговор да ви попитам какво е чувството да играете в залата Самелион, най-новото спортно съоръжение в България? Със сигурност е уникално. Буквално не се усеща все едно си в България, все едно играеш в чужбина. Такова е усещането. Определено е страхотно. В смисъл, трябва да се радваме, че имаме тази възможност.